Здравейте край извора, мили приятели! Мястото, в което се учим заедно да живеем съзнателно, да разпознаваме и боравим с енергията и да творим. Днес искам да ви провокирам да си помислите следващия път, когато влезете в болница или имате досег с лекари, какво може да направите, така че всичко, което се случва там, да е в потока на вашата енергия, да е така, че да може вие лично да вземете това, което имате нужда оттам, но да не загубите себе си. Много често, когато влизаме в контакт с авторитети, особено във връзка с заболявания или когато влизаме в болница, там със сигурност енергията е изключително така натрупана, кондензирана от хора, които имат нужда от помощ във всякакъв вариант и от специалисти, които са иззели изцяло се едно авторитетно, знаейки всичко за всички. Да, и в тази кондензирана енергия емоционална, много често ние губим себе си. Разбира се, влияят и нашите отношения с авторитетите, нашите вътрешни страхове. Така че това, което ви препоръчвам винаги, когато тръгна към болница, това да се, или когато влизате даже за профилактичен преглед при личния лекар в поликлиниката, е винаги да отделите време преди това да седнете и да се свържете навътре с издишане. Никога не го правете в забързано състояние, защото със сигурност тогава в вашата енергия се привличат доста несъзнателни страхове, емоции и енергийни същества, даже бих казала. Така че преди да влезете в тези места за лечение, отделете внимание на това къде е вниманието ви, как се чувствате, издишайте, изтръскайте ако можете и влезте. И първото нещо, което ви предлагам да направите, е да визуализирате една светлина около цялата болница и да започнете ли поликлиника или каквото и да е. Да визуализирате и да започнете да я благославяте. Благославяте всички, които са болни там, благославяте лекарите. Специално внимание отделяте на кабинета, в който ще отидете на лекаря. Свързвате се с най-висшите им азове, благославяте им, молите за съдействие, така че те да са в присъствие и да ви видят, да ви съдействат, да работят заедно в синхроничност с вашия висш аз. Особено ако ви предстои медицинска процедура или операция, е задължително това да са няколко дена преди това да го направите. Може да призовете и вашите близки, заедно да се помолите, да обливате със светлина лекаря, целият екип, болницата и всички в тази болница. Защото това е една от възможностите в този момент ние да благословим всички страдащи и всъщност да допринесем за това в това място да се излее светлина, да има повече благословие, да има повече свързаност и здраве. Така че го направете по свой начин, който ви дава възможност да се чувствате свързани. Също така, ако имате операция, помолете ваши приятели, които се занимават с такива практики като нас, да ви държат пространство, да пращат светлина. Едно от основните неща, които са важни да знаете, винаги когато вие се притеснявате за някой или вие се притеснявате за нещо бъдещо, но вие по този начин създавате енергийна реалност. Затова помолете всичките си близки приятели в момента, в който се притесняват за вас, да започнат да ви благославят, да ви изпращат светлина, да ви виждат здрави, да ви визуализират по възможно най-добрия начин. Това е огромна помощ. Това е огромна помощ, която със сигурност ще усетите по време на процедурите. Правила съм го, правили го и го правим от време на време за приятели и те определено реагират и казват, че има ефект. Усещат енергията. Все едно казват, че така се чувстват държани. Призовавите светли сили, призовавите водачи, архангели, които да работят за вашите близки, ако е за вас също. Просто не изпускайте момента. Те ще ви говорят, ще се случват нещата, които са нужни. Но просто от време на време издишайте, затваряйте и проверявайте, свързани ли сте се още с духа.
едно от важните неща след благословиите и след като излезете от болница е да се пречистите. Имайте предвид, че там наистина е много концентрирана енергията и е важно да се пречисти енергията ви след природа, на вода, с аура сома или с каквито инструменти вие за пречистване използвате. Може да използвате бялата светлина, топките с бяла светлина. И освен това, освен пречистването, е важно, ако има някакви конкретни диагнози, просто да ги размиете малко. Да не разбирате, това в менталното поле създава една фиксираност. И даже да не е 100% това доказано, самия факт, че това вече е предположение, започва да работи в полето. Така че много важно да сложите в менталното си поле вероятности и на други нишки. Може да е това, може да е това, може да е това. Издишам, следвам момента. Просто понякога може даже с една гъба да схванете вътрешно и да изтриете това, което се връща като на луп в съзнанието ви, защото особено когато са по-тежки или по-неясни нещата, това много ни вкарва в тревожност. Така че задължително се пречистете и задължително се погрижете да си представите във вашето вътрешно ментално поле тази диагноза като една енергийна конструкция. Вижте какъв цвят е, вижте как изглежда, вижте как седи и просто я малко и дайте пространство да не е толкова кондензирана, просто да бъде така малко по-неконкретна структура. Тоест самата структура, която виждате, малко и размийте формата и издишайте през цялото време. Също така в менталното поле просто кажете, може да съм здрава. Това е само една от вероятностите. Само една от вероятностите. Понякога лекарите виждат, но това е чисто статистически, така че аз създавам и другата и също така храня и другата вероятност. Много е важно това с диагнозите, защото те понякога затвърждават неща, които не са 100% доказани или правилни. В никакъв случай, разбира се, с всичко това не искам да поставям съмнение работата на лекарите. Просто това, което ви моля е да се погрижите за енергията, която е вашата и което е вашето задължение. Да се грижим за тази част от енергията тук, да е изчистена, да не е прекалено сугестирана и да не попива подсъзнателно енергиите от другите хора и другите болести в това място. Пожелавам ви успех. Пишете в коментарите дали ви е интересно това и дали може да го практикувате, кое е предизвикателно и как се случва при вас.